излиза на тези С. Последна среща категория 63 кг. Амур Аталай, Турция. Речна финиш Турция. След тях да се готвят категория 55 кг. Йордан Йорданов, България. Юрюин Леон, Корея. Моля,
операторите, които са завършили и с борбите да се отправят към автобусите. Моля състезателите, които са завършили борбите, да се отправят към автобусите. Благодаря. Attention please, let the sport finish. For the wrestling this morning, please request us to go to the buses or hotels. Atención, si mujer, el que ocurrió en Finia, de la lucha matá, son frentes que vamos a dar el gusto de votar. Merci. Thank you.
представляешь. Смотрю, как будто попало. Ну, дай мне поехать.